ще играем карти с Марти и Руслава. Сега, какво ще играем? Пастра? Да, играем. Дай аз да раздавам. Дай. Кой цепи? Ти. Нямаме време. Трябва да го продължа, така че. Ето. Така, хайде, давай. Не, аз бях. Аз бях, да. Взимам. Айде, давай. Не го навчервам. Давай. Да. Да раздаваме още веднъж. И докато ни сложат картите. Това ще е бързо, защото ние бързо ще играем. Така. Кой? Ти? Не, аз взимам. Аз съм. Взимам. Айде, раздавай. Десятка. Двойка. Пастра. Чакай. Пастра убирай. Така. Аз в пастра. Хайде. Хайде. Тики. Пастра. Давай. Тук няма. Изгоре съм. Пастра. Не си пастра, бе. Пастра сам. Убираш само. Взимам.